Понякога най-вълшебните промени и обрати в живота идват тихо и неусетно, когато сме напълно отворени за потока на любовта и вярата, като светъл лъч, който озарява всичко около нас и ни показва, че чудесата са естествено продължение на доверието ни в доброто. Вдъхновяващи истории от духовни учители и библейски разкази ни напомнят, че чудеса се случват не само в миналото, а и в обикновените ни дни, като внезапно изцеление, неочаквана среща, синхронично събитие или топло чувство за подкрепа, което идва точно на време. Тази магия не е магия в класическия смисъл, а естествена реакция, когато сме в хармония със сърцето си и вярваме, че всичко има смисъл. Кой малък, чуден момент си преживявал, когато си избирал да вярваш и да обичаш въпреки всичко? Благодаря ти за отделеното време и ще ми е радост да се абонираш, за да споделяме още. С топлина, Зорница Сребрева.